а ние продължаваме с играта Echo Night. За последно стигнахме до тази каюта с този моряк, който ни казва, че някакви звуци му пречат и че има демони наоколо, нещо, което не е никак ново за нас, и ние сега ще се опитаме да му помогнем, след като имаме още доста стаи, които може да разгледаме тук. Никото е преди доста, имам преди само една стая точно срещу нас. Мога да чуя някакъв звук идващ от тази стая, от вътрешността на тази стая. Интересно. Звукът е от телеграф. С влизането изчезна някакъв призрак. Първо ще пусна. Там нещо счупено тук. Морзовият код. От тук може да вкараме някакъв код. Като за по-глупавите кода е написан директно на маста, за да не се чуете как се прави. Какъв общо. Значи триъгълник е хикс. Триъгълник е точка. Хикс е тире. Добре, първо обаче трябва да настроим станцията. А това става именно от документа, който откраднахме от един от моряците. Момент само да видя. Sailor document. Трябва нека го четем. Така, инструкция за телеграфа, когато така, да използваш канал, използвай BA10. Добре, това не трябваше. BA10. Натискаме, първото е на B. А. Десет. Добре, сега трябва да видим как се изписва крея, само че аз мисля да си го запиша някъде. Подготвил съм се тук някъде, имам дневник и моля за тази работа. Крея тире точка тире точка R ми трябва. R е точка тире точка и е само една точка и А е точка и тире. Сега вече отиваме на устройството и ще се опитаме да въведем този код, след като правихме и канала. Тази загадка е доста интересна, между другото. Добре, започваме. Какво беше сега? Точката е триъгълник, хикса е тире. Добре. Сестра ми! Моята сестра Крея чака от доста време. Това е музикалната кутия, която сестра ми даде. Ще я вземеш ли? Ще я взема, какво правя? Отново флашбек. Връщаме се назад във времето. Дали ще се видим отново с малката Крея, която видяхме в началото на играта в един влак заедно с Уилям Роквел. Интересно. Исках да видя тази кутийка. Така малък малък хинт ще ви кажа тук. Запомнете тази музика. Слушайте колкото пъти ви е необходимо, защото след малко ще има загадка, свързана именно с тази. С тази кутия, две врати, един олтар пред нас. Нищо странно тук. Започвам с вратата. Ето моя ляво, добре. Стълби нагоре. Само стълби нагоре, качвам се. Ето за това и говорих. Тук е загадката. Тук трябва да изсвириме мелодията от тази кутия.
Значи доста маки тук се виждат. Докато нацелите вярната комбинация, аз обаче ще ви кажа кода директно. Значи ако ги систематизираме така, тези клавиши белите с 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Черните клавиши с А, Б, С, Д и Е. Тогава кода би трябвало да е 2, 3, 4, 6 и 6, 5, 4. Успях от първия път да го разгадая този код, а на заден план виждаме много интересни на заден план, обаче беше в първото помещение, добре както и да е. Тук ще излезем от другата врата от среща, добре. Добре. Явно органът е горе. Точно на заден план тук ви казах за тези интересни картини. Слава, мъдрост, тази не виждам, истина, мир. Дали мога да видя какво пише тук? Чест. Добре. След като направим и тази загадка, слизаме по тази стълба надолу. И ще видим нещо много интересно. Между другото, внимайте много с тези стълби, тъй като много опасно тук. Направо ме заболя, не знам кое е повече, главата или краката. Така леко само, спирам до тази стена. Добре, имам още малко. Не знам то пише, що си взе обувки на топчета. И влизаме тук. За да видим, че този скок във времето ще ни отведе при малката Крея отново, която в този изрезък от времето, да поясня, хич не е малка. Какво искаш? Идваш за инструкция от моя баща, от моя дядо, нали? Не ми пука вече. Нека се свършва и убий ме. Казвам и тя. Добре, време е да й дадем. Тази мелодия. Откъде взе тази музикална кутия? Брат ми даде. Ти е даде. Какво? Показва ми камъка, който тя ни даде. Като... Този син, кристал. Ти си този човек от влака. Най-накрая. Най-накрая се срещаме отново. Какво ще се случи с него? С този, който ми даде камъка. Добре ли е? Аз вече ти вярвам. Знам, че брат ми няма да го даде тук така на всеки. Извинявам ти се. Другият фрагмент на синия кристал беше откраднат от моя дядо. Но направих много изследване около двата камъка. Трябва ти... Синия кристал, другия фрагмент, за да унищожиш червения кристал. Обещавам ти, че ще ти го взема, другия фрагмент, дори ако трябва да го заменя за живота си. Не трябва да стоиш тук повече. Някой може да дойде. А ако видиш отново брат ми, моля те, дай му това.
ще се видим отново. Така, нека да дадеме, това е брати, нека да му дадем обицата. Сестра ми, и ти сте се срещна. Съдбата поема в друга линия, друга насока. Каза той. И ни изпусна третата, горящата гора. Почвата на горящата гора, която е третата почва, остава ни само една. Добре, мисля, че тук свършихме почти всичко. Връщаме се обратно вече. Ето тук. После от тук. Сега ще се качим с асансьора. А! Развалене, явно няма как да се върнем с асансьора, затова ще намерим друг път. Добре, добре, това няма да е толкова трудно. Нека да видя само от коя страна беше. Имаше един такъв шорткът. Engine room, не трябва да идваме тук все още. И тук вътре бяхме, ми се струва. И тук вътре бяхме, да. Добре, добре. Явно от другата страна. Да. Мисля, че това е стаята. Може да се върнем от тук. Отново ще се насочиме към стаята на Артър. И към този пич, който ни помогне, който ни помоли да помогнем на да помогнем на неговият екипаж до. Тези хора! Те вече са мъртви. По дяволите някой съм изпуснал. Може би. Така, мисля, че съм забравил този, на който му пречеше шума, да го спася. Сега ще видим. Дали съм прав? Да. Тихо е! Сега най-накрая мога да се почина. Добре. Спасихме го, нека да се върнем обратно. Стиските палци да съм ги спасил всичките, защото не ми се връща за 1500 път. Тези хора най-после напуснаха. Благодаря ти. Сега ще мога да починам в мир. Още е мая, че забравих за този. Добре, за това го правя това видео. Та, вие, ако играете играта, да знаете. Сега, след като вече имаме
След като вече имаме двете части, останалите две плочки, отиваме към вратата, която се отваря с тях. Всичките части са инсталирани, са вкарани. Използвай чиниите. Плочите. Плейт може се преведе и чиния също наистина, но в случая е плоча. Use the plates. Окей. We shall excuse ourselves now. Така, сега би ли ни извинил? Моля те, запечатай този камък завинаги. Вземе първата астрална сфера и втората и влизаме. Приятели, много близко сме до края на играта. Остават ни последните загадки. Сега ще се справим и с 1-2 призрака. Дано да ви е харесало до тук как се развива играта. На мен определено ми е много любопитно сега. Добре, ще се видим в следващото видео. Аз съм Цоф и ви казвам чао.